Чували ли сте израза "словото е магия"? В съвремието ние предпочитаме да ги наричаме програми. И сега ще ви дам пример. Ще се опитам да ви обясня как се формира една такава програма. Всяка дума има вибрационно излъчване. Когато тя е дълго време чувана от вас, тя прониква и се запаметява от подсъзнанието ви. Впоследствие вие започвате да я чувствате като своя мисъл. Вие започвате да мислите по този начин. Започвате да се държите по този начин. Проявявате енергията на тази дума в ауричното си поле, в менталното си поле, а в последствие тя се реализира и в материята като събития. Една такава дума е изразът длъжен съм, длъжен си. Започваш да мислиш като длъжник. Започваш да се държиш като длъжник и накрая се превръщаш в длъжник. Буквално и преносно. Тази дума на първо време, вибрациите на думата, на първо време блокират енергията на четвъртия ти енергиен център, впоследствие на трети, на втори, на първи, блокират цялата ти жизнена енергия. Започваш да се чувстваш нестабилен, да се чувстваш не на мястото си, да чувстваш липса на опора и подкрепа, да не знаеш къде се намираш, къде трябва да бъдеш, какво трябва да правиш. Започваш да губиш мотивация, започваш да не успяваш да се реализираш, губиш реализацията си, нямаш воля, нямаш желание, не си доволен от нищо и от никого, не усещаш радостта на живота. И всичко това само защото си чувал или си мислил твърде често, че си длъжен. Това е класическа програма на ограничаващо вярване. Тази програма може да отнеме цялата ти лична енергия и радостта от живота. Може да те въведе в последствие, ако и се отдадеш, да те въведе в много тежки психоемоционални състояния. Сега вече има метод, с който можеш да си помогнеш и да се освободиш от подобни ограничаващи вярвания. Регресивната терапия е точно такъв метод. За подробности или консултация пишете ми на лично съобщение или на мейла, който е в профила ми.